what I do, what I do, da da do, da da do. Комиксовия характер на карикатурата я прави по-отличителна. В Фонтфест попаднах всъщност чрез сайта, чрез самото ръководство. С мен свързаха много симпатични, много готини млади хора, всъщност организаторите на Фест, и ми предложиха да направим изложба. И така по съвместна идея смятаме нещата да ги представим максимално интересно, т.е. те да бъдат някакси вградени в самия фестивал, нали, да не бъде просто някаква изложба с закачени някакви нещица, да си работите да кореспондират с самия фестивал. Включително ще има, нали, неща, които ще са направени специално за Онфест. Аз рисувам от дете. Като цяло съм самоук художник, особено в карикатурата съм така абсолютно самоук. Там съм се учил от комикси, пивчета на времето, които ги чакахме с нетърпение всеки петък, списание Дъга. Аз мисля, че персонажите сами се набиват на очи. Не е нужно да ги търся в общия поток от хора. Нямам точна представа. При всички случаи го имаме заложено като идея. Имам предвид себе си и съпругата ми. Но ако не успеем ние така със собствени усилия да се справиме, при всички случаи това може би ще е някакъв съвместен проект между нас и някое издателство, ако някой прояви интерес. На първо място хвърляйте си фашчетата на определените за това места и се движете в града по начин, по който да личи, че има и други хора около вас. Аз неведнъж съм споменавал, че ключовата дума е употреба. И общо взето безобразно го употребяваме града. Не ме натъжава. Изпитвам така лека носталгия към София и примерно квартала, в който съм израсъл, такъв какъвто го помня като дете. Ако погледнем от, как да кажем, практичната или поучителната страна, може би наистина не е лошо да бъдат така по-видими и набиващи се на очи. Не става въпрос само за моите карикатури, а общо взето послания, които са на такава чисто социална тематика. Не може да сме част от един град и да нямаме някакво отношение или някаква позиция спрямо града. Майката с количката, според мен, е един много типичен пример. Как се предвижва една майка с бебешка количка по улицата. Така, шаржовете, да ги нарека, на полицаите също са, така, според мен, доста харесвани. Знаците за служебен абонамент, ръчичките, те са много показателни. Те са общо взето характеризират доста голяма група от хора. В смисъл, без да е необходимо да стои лице зад карикатурата.
както и преди казах, за мен е достатъчно хората да се подсещат. Нека да започнем от там, че ако се подсещаме, полека-лека ще започнем и да действаме.